пореден фолклорен фестивал в Варея събра повече от 30 състава на една сцена в Чикаго. 500 души и техните приятели пътуваха от различни краища на Америка и Канада, за да покажат своите танцовални умения. Тази година, освен 6 нови формации, забелязваме изключителен интерес на чужденци към нашият български роден фолклор. За първа година сме на фестивала, да. Много сме развълнувани. Кайтани от Денвър са заедно само 3 години. За колко време се научихте да танцувате това, което тази вечер ще изпълни? 3 години. Те са един от 6-те нови състава на 8-ият фестивал Варея. Освен нови български формации, тази година виждаме и много чужденци, запалени по родния фолклор. How many dancers is that? 11. Имаме 12 танцьори, но само 7 или 8 сме тук. Колко българи? Останалите танцьори от фолк-работилница Питсбърг са унгарци, сърби и американци. Запознали се в университета. Събрани любовта към танца и не само към танца, но и към източноевропейския фолклор. Любовта към неравноделните тактове събира и 18 американци от Миннесота за първото им участие на фестивала Варея. Техен ръководител е Донал Лекрос. Видях български танц, когато бях на 7. Няма да ти кажа преди колко години беше това, но тогава си казах, искам да правя това като порасна. Българските танци са голямо предизвикателство, затова ги харесваме толкова. Не само физическо предизвикателство, но и интелектуално. Въпреки че българските народни танци са трудни за чужденците, с упоритост и постоянство се постигат завидни резултати. Като при Кариме, която е родом от Колумбия и танцува в ансамбъл Балканика. Какво те накара да танцуваш за Балканика? Приятелството им. Музиката е страхотна и просто обичам да го правя. Трудно ли е? Да, трудно е. В началото не знаех какво да правя, но Цвети ми помогна много и сега му се наслаждавам. Колумбийката танцува едва от 2 години. Несиметричните ритми са доста трудни за чужденците и това някой път ги обърква, но иначе се справя доста добре. От Монреал общо 40. 40 заедно с кола. Пътуваме 17 часа с кола. В групата от Монреал танцува и канадеца Роже Гание, който е в състава повече от 10 години. Освен нашите уникални ритми, той е открил очарование и в друго родно производство. Ракия. Енбира. Енбира, what else? Баница. Why not? Ескембе and everything, yeah. Съставите от Канада бяха общо 4, от Торонто, Монреал и Ванкувър. Горда от своя български произход хващаме Мис Юта 2009 Лаура Чуканов, която е част от танцов ансамбъл Босилик Нью Йорк. Беше страхотно, толкова много енергия, всичките групи тук са страхотни, много сме изморени, обаче също имаме много енергия да танцуваме цяла нощ. Валерия и Денис танцуват в 2 различни състава – Балканика Аризона и Данка Питсбърг, но са от едно семейство. Какво прекрасно събитие да се срещнем. Тя ми е роднина, на брат ми е жена и моите родители са тук също да ни гледат заедно как представяме българската култура. Мъжът ми е българин. Първата ни среща беше в българския клуб в Питсбърг. От тогава сме заедно. Дъщеря ми ходи на българското училище всяка неделя. Съпругът ви също ли е танцор? Аз съм по-добрият танцор от нас двамата. На сцената излязоха още формации от Лос-Анджелес, Флорида, Нью-Йорк, Пенсилвания, Мичиган, Вашингтон, Колорадо, Миннесота, Бостън и Сиатъл. Дошли чак от Западното крайбрежие. Сиатълчета направиха общо изпълнение с гласовете на малката България от Чикаго, репетирано само по скайп, което обаче обра аплодисментите. Втората част на фестивала откриха домакините от танцов ансамбъл Варея Чикаго. Варея, можем ли заедно? Да. Да. Залата в гимназията Елгро Вилич се оказа тясна за всички желаещи, които искаха да наблюдават народните танци на сцената и през цялото време имаше правостоящи. За BG Voice, аз съм Галина Петрова.